Зори, къде ти е топката? Къде ти е топката? Как няма? Ето там. Зори, више. Виж ти топката е там. Ето. Ето е топката, виждаш ли я? Оп, мини от тате да си вземеш. Айде на бебенци. Къде е бебето? Дай на топката, дай да си играе. Ето Гай. Айде играй. Дай му направо, да не паднеш. Прави го. Повече не го прави, отивай долу. Няма. Да си подаваме топката. Дай на бебенци топката. Не. Къде е бебенци? Ето бебете. Ходи при каката, дай топката да си поиграе. Искаш ли да й дадеш? Това. Какво е това? Това ли? Това е на момиченцето, тати. Да. То ако ти го дадеш, ще си поиграеш малко, иначе няма. Ето. Кажи благодаря. Ето Гай. Ето. Гай. Ето. Дай на бебенцето малко. А топката? Вземи си топката, бебе. Топката дай на бебето топката. Ето, дай на бебето топката сега. Ай. Ето топка. Дай. Не там, тати, не там. Играй си иначе. Айде, не пускай се! Яди, бебите! Зори, качи се на парзалката, тате, да се пуснеш като тех. Айде. Качи се. Айде, качи се, тате, качи се. Не, не може.
Цвете. Виж? Дай на каката да си играе. Дай. Ето за снимка. Да, ето направихме. Дай на каката. Дай. Не иска. Подръж това. Не. Дай другото. Дай на нея. Дай го. Дай го. Не, за снимка. На тати ли даваш? Мерси. Си. Ела. Ела си го вземеш. Бързо. Виж как е? Бугия. Виж, бугия. Виж. Да, много хубаво. Зори, качи се на пързалката. Хайде, дай това на тати. Качвай се. Хайде, качвай се. Дай го това на тати. Така, сложи си го тук. Така, сложи си го. Дай тата ще ти го сложи. Добре, качвай се, айде, качвай се. Да, папка, бебето, папка. Дай на тате това, дай. Зори, дай. Ето го служи, дай. Ето го, закачи го, ето го служи. Така, готово, ето. Айде, качвай се сега. После ще го вземем, качвай се. Качвай се, после ще го вземеш, после. Зори, после. Сега горе се качи на пързалка се качи, на пързалката. Няма. Качи се. Хайде. Ай. Ето 15-то стъпало. Айде, пускаме се. 1, 2, 3! Хоп! Люшком. Там е люшком. Айде отиваме да се люшкаме там. Леко ще паднеш. Ставай! Ставай, не така. Ставай. Не качвам. Айде да... Бугия. Моя. Стани за снимка, виж. Тати те снима. Да, кажи здрасти. Леко. Къде ти е топката, Зори? Къде ти е топката? Ето долу под костюмърката. Айде ходим да вземе топката, тати. Айде. Бебиче. Тя казва на малкия за теб. Зори, къде ти е топката? Ай. Гледай напред, да ме тръгнеш настрани. Давай. Няма какво ще хващам, ще внимаваш, гледай напред. И като паднеш, ще станеш, хайде. Няма, гледай си паднеш на краката. Не ме караш, що ме кара да идваме тогава? Да, хайде. Айде. Къде е топката, Зори? Къде е топката? Ето я! Кажи благодаря.
Май. Тук съм, ето ще хвана, ако паднеш. Хайде. Давай. Хайде. На тебе се правиш. 100 пъти се пускала по тази пазалка. Чакай сега, че минава едно бебе. Давай сега си ти. Хайде, не мигаме работа. Какво те качваш? Що се въртиш назад, ще се поглъдваш? Дай на тата, дай това на тата, дай. Гледам, И айде. се ме казва тата. Мгм. Не, тати, не. Не в носа. На почката. Не в носа. Чичу. Айде повърте, повърдай. Кажи здравей, тати. Здравей на бебето, кажи. Здрасти, кажи. Май. Еди още видиш, това не е ни. Не. Да, не. Чакай да изпаднеш от пазалката веднага, как върни съпшена, да нямаш оставай. Ето, видя ли? Давай. Как е? Де? Виж бебенце, да? Момиченце, бе. Нали момиче? Да. Добре. Не сяпай страни, ще те поглъднеш и търкален шоу, не можеш да забера. Давай! Ти ще държиш за мене като слезеш. Мога да те държа. Хайде! Зори? Чакайте дете. Хайде кажи чао, тати. Ай. Чао.